Пореден силен трус в Хърватия, 6,4 по Рихтер. Срутиха се сгради, има загинали, издирват много затрупани. Има щети там, където са стари, в старата част на град Загреб, така наречения Горни град, където има сгради, строени още преди 300-400 години. Хотели в Велинград въвеждат задължителен бърз тест за коронавирус за своите гости и поемат разходите. И се чувстваме спокойно тук. На ресторант на нова година може, но само в хотел до 22 часа. Ще има ли промяна? Двама министри спорят. Почина професор доктор Симеон Хаджикосев, учен със световно признание, любим преподавател на студентите. Добър вечер, това е Посвети у нас. Третото земетресение в Хърватия за последните 24 часа е убило 7 души, според данните до момента. Сред тях има и 12-годишно дете. Трусът е от днес по обед с сила 6,4 по Рихтер. Има десетки ранени и затрупани. Спасители откриха тялото на последния загинал до сега в църква. В епицентъра, град Петрине, тази вечер са спасени 6 души. Градът е сринат. Жителите преживяха ужас, а и някои от страх са скачали дори от покривите на къщите си. Полетите над Загреб прекъснаха заради повреда на контролната кула на летището. Като мярка за безопасност, в съседна Словения спряха атомната централа Кръшко. Земетресението усетено в Австрия, Сърбия, Босна и Херцеговина и дори в Италия. Няма данни за пострадали българи. България обяви готовност да помогне на Хърватия. Епицентърът на земетресението е на 50 километра от Загреб. Дълбочината е 10 километра. Земетресението е продължило 20 секунди. Бях навън в парка с детето и беше силно, много силно, стресиращо и ужасно. Бях под рамката на вратата и чаках да свърши. Фирмата ни е тук. Разлюля силно, много силно. Приоритет на властите в Загреб бяха първо хората, но и по-старите сгради. 250 специални екипи са готови. Приоритет са стария град и долния град, където има стари сгради. Трябва да видим какво можем да направим до 6 вечерта. Щетите са 20 пъти по-малки от земетресението преди 7 месеца. Нашето съчувствие е за гражданите на Петрине. За нещастие, според информациите, там е загинало дете. Според новинарския канал N1, епицентърът е в град Петрине. В града са засегнати болницата и детска градина, в която в този момент не е имало деца. Според кмета Даринко Думбович, голяма част от града е разрушена. Хърватският президент Зоран Миланович огледа щетите. Беше трудна година, ужасна, и накрая се посипа сол в раната, загина дете. Миналата година най-силният трус беше в Дурас, Албания. Пак 6,4. Надявам се да няма толкова много жертви като там, но и един загубен живот е твърде много. Град Сисък също е близо до епицентъра. От местната болница там бяха преместени пациенти навън. Заради земетресението властите отмениха забраната за придвижване между отделните региони в Хърватия, наложена заради коронавируса от 23 декември до 8 януари. Трусът беше усетен и в Любляна, Белград и в югоизточните райони на Австрия, както и в Босна и Херцеговина. Като предохранителна мярка в съседната на Хърватия Словения беше спряна атомната централа Кръшко. Според властите става дума за нормална процедура при силни земетресения. Сърбия е готова да окаже помощ на Хърватия във връзка с земетресението, обяви сръбският президент Александър Вучич. Словения също е готова да се отзове. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел изрази подкрепата си към Хърватия в този момент. Репортерът ни Милена Кирова се свърза с наши сънародници в Загреб. Те разказват, че трусът е бил продължителен и е изкарал повечето хора по улиците. Ето какво са преживели. Това е най-големият трус тази година. Петрине е почти изцяло разрушен. Все още войската, заедно с всички възможни цивилни сили, пожарните служби, които пристигат от цялата страна, разчистват, за да се опитат да спасят тези, които са все още затрупани. Земята сякаш се разтворила. Много са потресаващи гледките, как, например, един от мостовете, по които минава главната артерия и път към Петрине,
се отворил процеп от 15 сантиметра. Диана е в българския клуб в Загреб, когато всичко се разтърсва. И за разлика от това, което се случи през март, този път то беше доста по-продължително. Хората седат по улиците, събрани на групички, коментират, някои, които са по-емоционални, плачат. Поне 2 часа столицата останала без ток. И по тази причина трамваите изобщо не работеха. Не можеше да се пътува. Щетите в Загреб. За съжаление, отново имаше срутвания и в центъра на Загреб, където са старите сгради на повече от 100 години. Правителството решило бързо. Премахна веднага нуждата от документи, за да се напускат главните населени места, защото ние сме също под локдаун. Но с оглед на ситуацията в Хърватия, решиха да премахнат всякакви административни ограничения. От външното ни министерство казват, че посолството на България в Загреб е на разположение на всички българи за съдействие при нужда. И към предстоящите празници. Ще посрещнат ли гостите на хотелите нова година в ресторанта? Двама министри в спор за работното време. Министърът на туризма Марияна Николова предложи на Националния оперативен щаб само на нова година ресторантите в хотелите да работят вместо до 22 часа до 30 минути след полунощ. Според здравния министър Константин Ангелов обаче, заповедта му за работно време на ресторантите до 22 часа не трябва да бъде редактирана. Хотелиерите посрещнаха с надежда предложението ресторантите в хотелите да работят 2 часа и половина повече в новогодишната нощ. Казват, че удължаването на работното време ще им спести усилия да заобикалят ограничението за вечерен час. Всеки, който е изкарал новогодишни пакети, новогодишни куверти, ги е предложил. Според мен се прави сметката въобще да не спазва този час 22 часа. Според хотелиери в Пампорово, работното време на ресторантите до 22 часа е отказало доста хора от резервации за новогодишната нощ. Затова те одобряват предложението на министъра на туризма. Аз намирам идеята на министър Николова за много добра. Предвид обстоятелства, в които сме поставени, смятам, че това ще бъде една глътка въздух за хората и ще се приеме много добре. Удължаването на работното време до 12.30 часа в новогодишната нощ е напълно естествено. За всички български граждани, за всички, които са избрали да прекарат тези часове с най-близките свои приятели или с семейството си, за това ни се струва разумно. От Сдружението на заведенията обаче реагираха остро и заявиха, че днешното предложение е дискриминационно. Не разбираме защо и как точно се реши, че е по-опасно да се празнува в заведенията извън хотелите, в заведенията в хотелите не е опасно. Това за нас е 100% дискриминация, не можем да го приемем и не сме съгласни с това нещо. Министерството на здравеопазването е изпратило официалното си становище до Министерството на туризма. Стана ясно от пост на здравния министър в социалните мрежи. Според него аспектите, в които може да се разгледа тази молба, са два – формален и морален. Формалният в сила е заповед от 18 декември, която регламентира работното време на ресторантите на територията на местата за настаняване и според министъра няма основание тази заповед да бъде редактирана. Здравният министър заявява, че моралният аспект е по-сложен. Мотивът му – голяма част от българските граждани ще прекарат новогодишната нощ по домовете си, спазвайки мерките коректно и съвестно. Затова според него да се иска разхлабване на мерките за друга част от българите, които така или иначе попадат в изключенията на заповедта, е некоректно към мнозинството от сънародниците ни. Министър Ангелов уточнява, че с последните думи споделя своето лично мнение. И още по темата, отговор на здравния министър. Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация настоя да бъде платено, за, цитирам, съсипания и бизнес. В отговор на мнението на здравния министър, те казват, че ако въпросът е морален, то трябва да се затвори всичко, а на тях да им се плати незабавно 20% от оборота за декември и януари и 80% от възнагражденията на служителите. А част от големите хотели в Велинград въвеждат задължителен тест за COVID-19 за своите гости. При това са готови да поемат разходите. Целта е, естествено, така да се гарантира безопасна среда за почиващите и за персонала. Дали тази идея ще спаси резервациите за новогодишната нощ? Нашите кореспонденти провериха. Велинградски хотели са първите в страната, които въвеждат задължително тестване на своите посетители. Те са обособили пунктове, където се извършва изследването с антигенни тестове. Разходите по тестването са за сметка на хотелите.
Ето това е мястото, в което всеки един ще бъде тестван преди да бъде настанен в хотела. Според работещите в бранша, тази мярка гарантира безопасността на туристите. Гарантира 100% превенция, тъй като антигенните тестове в крайна сметка вече са приравнени към PCR. Всички наши служители се тестват, всички наши гости също и смятаме, че сме свели риска до минимум. Повечето туристи приемат мярката положително. Тази идея е невероятна и ни дава страхотна сигурност, че всички останали гости на хотела са незаразени и здрави и се чувстваме спокойно тук по време на празниците и на целия си престой. Имахте ли някакви притеснения дали да си направите теста? О, не. Не, категорично. Защото трябва да носим отговорност не само към себе си, а към общество. Резервациите тази година са по-малко и са нараснали, след като беше разрешено ресторантите към хотелите да работят до 22 часа. Което е огромно облекчение за нас, но за новогодишната вечер дефинитивно създава трудност. Има намалено търсене, но и с това хората ще имат една чудесна нова година. Не така стоят нещата при малките хотели в курорта. Когато започнаха да се спускат мерки и ограничения във времето на празнуване, хората започнаха да се плашат и просто се отказах. От многото резервации в началото сега вече сме празни. Голям е и интереса към малките къщи за гости, където ще празнуват семейни компании. Повече от 2000 медици са били вакцинирани у нас само в рамките на днешния ден. А за трите дни от началото на кампанията броят на получилите първата доза вече над 3700 души. В Агенцията по лекарствата има постъпила информация за само една нежелана реакция от ваксината. Тя е била зачервяване на мястото на приложение, съобщи пред БНТ изпълнителният директор на агенцията Богдан Кирилов. Страната беше разделена на 6 области за вакцинация и с нощи последните дози от първата доставка бяха разпределени. Коя ръка ще водим? Доктор Стефан Филев ръководи болницата в Велико Търново и е първият, който се вакцинира, за да даде пример. Защото има два начина да се излезе от кризата тази, която в момента е в цял свят. Единият да се преболедува успешно, а другия е чрез вакцинацията. 160 флакона от ваксините пристигнаха вчера в Търново и 120 от тях веднага отпътуваха за Плевен, Ловеч, Габрово и Русе. Така официално символичното количество от ваксините, които страната ни получи, са изцяло разпределени. Голямото разгръщане на ваксинирането като процес и като кампания и информационна такава ще започне не по-рано от средата на януари. Ваксините от тази първа вълна сега няма да стигнат за всички медици, изявили желание да се имунизират. Всъщност по-голямата част ще трябва да изчакат до следващата доставка на Pfizer. Последната седмица броят на медицинските лица, които искат ваксина, се увеличи. Безкомпромисно това беше моето решение в момента, в който аз разбрах, че има вече ваксин. Месеци наред идвам всеки ден на работа и съм силно притеснена, когато трябва да се прибера при баща ми, който е на 80 години. Първият списък е доста дълъг, но той непрекъсно се, като гледам сега, се увеличава. За сега в Изпълнителната агенция по лекарствата има само една докладвана негативна реакция след поставяне на ваксина – зачервяване на мястото на приложение. Неизвестните около вируса са все още много. По-важното е, че ваксината, която в момента е произведена първата и която е доставена в страната, изгражда имунитет и това е доказано. Имунитетът се достига стойности, достатъчни за предпазване от вируса 20 дни след втората доза. Европейският съюз реши да купи още 100 милиона дози от ваксината срещу коронавируса на Pfizer и BioNTech. Така за 27-те страни ще има общо 300 милиона дози, съобщи шефът на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен и нарече ваксината безопасна и ефективна. Гърция получи днес партида от 84 000. Испания получи своята пратка с един ден закъснение заради логистичен проблем. В Мадрид ще съставят регистър на хора, които са се отказали да се имунизират. Данните ще бъдат споделени в рамките на Евросъюза, но с обещанието, че няма да бъдат публично достояние. А австралийските власти може да депортират чуждестранни туристи заради нарушаване на мерките срещу коронавируса. Скандал предизвикаха кадри от коледен купон на плаж в Сидни. Министърът на имиграцията беше шокиран от гледката на стотици младежи, които се веселят на плажа Бронте, противно на
всички правила и всички ограничения в момента. Смята се, че голяма част от нарушителите са британци. Министърът обяви, че ще се отнема визата на всеки хванат в нарушение. Австралия се бори с нова вълна на коронавируса след месеци без нови случаи. А у нас мярката 60 на 40 остава в сила. До края на март реши съвета за тристранно сътрудничество в последното си извънредно заседание за годината. Има промяна при безвъзмездната помощ от 24 лева на ден за принудителен платен отпуск. Тя се трансформира в 75% от осигурителния доход. Русинският строителен предприемач Красимир Енимане вече се е възползвал от мярката 60 на 40, за да запази високо квалифицираните си работници и служители. Според него тя е полезна, но е временна и без дълготраен ефект. Това нещо няма много да спаси част от бизнеса, но една икономика, за да тръгне, това трябва да има така наречените свободни пари. И тези свободни пари се дават предимно от държавата, т.е. от данъчните пари или така наречената банка за развитие. Икономистът на КНСБ Любомир Костов обясни, че удължаването на мярката 60 на 40 до 31 март цели да се спаси растежа чрез удържане на безработицата. Колкото е по-висока безработицата, толкова е по-голям спада в реалния брутен вътрешен продукт и точно мярката 60-40 е насочена в тази посока. Да облегчи безработицата, за да спомогне за по-малкия спад на БВП. По последни прогнозни данни, някъде около 6-7% ще бъде спада, което е в топ-5 на европейските икономики по най-добро представяне на годишна база ще бъдем. Така че 60-40 мярката работи. Според КТ подкрепа е трябвало да се преработи мярката 60 на 40. За пореден път е заложено тя да действа така, че да покрива работещи бизнеси, а не неработещи такива. Това е проблем. Тъй като сега първите месеци ние вече ще усетим как хората ще излизат в неплатен отпуск и няма да имат никакви доходи. Според работодателските организации, новите мерки на правителството предоставят директна подкрепа за бизнеса. Имаме в момента, може би, една така добра мярка, която стартираме миналия понеделник, за ликвидна подкрепа към затворените в момента бизнеси, защото всъщност идеята беше средствата от тях да достигнат в периода, в който те са затворени, за да могат да посрещнат текущи разходи като найми, като договори. Социалните партньори решиха да се трансформира помощта от 24 лева на ден, когато работникът е бил принуден да ползва 60 дни неплатен отпуск заради епидемията, на 75% от осигурителния доход за октомври. В случаите на непълно работно време компенсацията ще се определя пропорционално на уговореното работно време в трудовия договор. Предвижда се и този инструмент да има действие до 31 март. Утре се очаква правителството да гласува двете мерки, подкрепени от Тристранния съвет днес. По данни на Социалното министерство, повече от 10 600 предприятия са подпомогнати до момента по мярката 60 на 40. Запазени са повече от 243 000 работни места. Към края на ноември са изплатени над 554 милиона лева, а прогнозите са, че до края на годината сумата ще достигне 680 милиона лева. Данните са от последния брой на информационния бюлетин на НОИ. Оттам отчитат още над 17 000 безработни са получили по-високо минимално обезщетение за безработица. През октомври то беше увеличено от 9 на 12 лева. Увеличили са се и разходите за болнични. От 13 март до 10 декември в Националния осигурителен институт са регистрирани близо 104 000 болнични листове за карантина заради коронавируса. Премиерът Борисов благодари на Българската православна църква за подкрепата в тази ситуация. На среща с игумена на Рилския манастир, епископ Евлогий, стана ясно, че ще започне изграждането на пречиствателна станция в обителта. Приключи укрепването на срутището на пътя за Рилския манастир. В Рилската света обител премиера благодари на църквата. Църквата много помага сега в темата ваксини, защото това е единственото спасение. Аз се надявам, че все повече българи се ваксинират. Но в случая благодаря и на църквата, че толкова много ни помага. Правителството изпълни обещанието си и отпуснало 2 милиона и 600 хиляди лева за Рилския манастир, за пречиствателна станция и за художествена реставрация. Сега вие направете. Парите са при вас, вършете работа. През пролета отново ще започнат реставрационните дейности в Рилския манастир. Зимата не може да се работи, но при първа пролет започваме.
Премиера провери и укрепването на струтището на пътя за манастира, което струва 6 милиона лева. Искам тук като, като картичка, като дойдат хората да се поклонят на тази света обител, да няма нито едно нещо. Ще направим всичко, възможно всичко, което зависи от нас. Неизкусорено, където викат майсторите. В 250 метрови участък е изградена укрепителна стоманобетонна стена. В самата стена има анкери 3 км и 700 метра, закрепени здраво за основата на ската. Освен подпорна стена, е изцяло реновиран и асфалтовия път към Рилския манастир. Чак юни месец тази година успяхме да извадим строително разрешение, отчуждавания, горски фонд, съгласувки всички инстанции. Премиера и кмета на Рила обсъдиха и програмата за саниране в града. Имаме ли несанирано училище, детска градина, културен дом, социална служба? Значи санирани са и училището, и детската градина, културния дом. В град Рила се обновяват и 4 улици, обясни кмета на премиера. Почина професор доктор Симеон Хаджикосев, литературен историк, критик и изследовател, любим университетски преподавател, писател и преводач. Той е автор на уникалната и в световен мащаб 13-томна поредица западноевропейска литература от средновековието до 20 век включително. В 50-годишната си университетска кариера като преподавател по антична и западноевропейска литература, няколко пъти той е бил определен от студентите си в Софийския университет като най-любим преподавател. Професор Симеон Хаджикосев е носител на много награди, автор е на повече от 40 книги. Поклон пред паметта му. Така завършваме. Спокойна нощ.